През последните години сача се превърна в емблема на кръчмарската кухня в българските механи. В Елхово опитах преди няколко години чуден сач и с приятели изпихме няколко кани вино. Днес ще ви представя рецептата лично от собственичката на ресторанта Иванка Георгиева. Да видим с какво започва неговото приготвяне. Значи, първото нещо, което правим, е да нарежем на жулеенчета охладеното месце. Като направиш сач, за колко порции стига? Ами по принцип го правя по поръчка на клиентите. Сача, който в момента правим, е за 4 порции с по 150 грама месо за порция. Ако някои обичат да бъде с пилешко месо, приготвяме го по тяхно желание. Може смесено пилешко и свинско. В момента сме избрали свинското, понеже ние българите по принцип сме любители повече на свинското месо, по мое мнение. Сега слагаме мъничко олио в тиганчето. А с какво подправяш месото? С малко чубрица, малко черно пеперче и сол, но съвсем мъничко, защото допълнително в тиганчето слагам други подправки, които също съдържат сол, за да не стане прекалено солено. И сега трябва да се нареже кромит лук. Много кромит лук се слага и се пържи заедно с месото. Отделно се нарязват моркови. Всички зеленчуци се режат на по-едро. И морковите се запържват в малко масло, като внимание, подправят се с соев сос. Ето една азиатска подправка, която вече става част от българската кухня. Заедно с морковите се пържат едро нарязани пресни печурки и тиквичка. Тиквичка нарязана на ивици. Слага се пресено, кисели краставички, но това не е всичко. След като сложа киселите краставички, слагаме 2 мариновани чушчици, заедно с мъничко сосче от тяхната марината. След това подправям зеленчуците и месото. На зеленчуците слагам малко чубричка, 1-2 кафяни лъжички. Слагам 1 кафяна лъжичка бегета и малко черно пеперче. На месето също слагаме 1 лъжичка бегета и половина някъде и малко черно пеперче. След това задушаваме зеленчуците с капачи и през това време продължава запържването на месето. През това време сача е сложен в фурната, за да бъде загрят, когато продуктите се сложат в него, да бъде топъл, за да може да не отнема от тяхната температура и после по-бързо да стане ястието в готов вид. Така вече за пърженото месце слагаме в предварително подгретия сач. Зеленчуците ги изсипваме сега и тях тук, отгоре върху месцето. Слагаме малко олио и малко масълце да загрява и започваме с картофките, които са предварително сварени и нарязани на по-едро. Сега на картофките по принцип се използват други подправки за сотиране, обаче аз използвам чубричка и използвам друг вид подправка, пак малко бегета и чесънче на прах използвам. Сега на картофките слагаме малко червено пеперче и общо взето още малко само да се сотират и ги слагаме отгоре. И тези прекрасни картофи се слагат върху месото в сача, но за да бъде истински сач и огощение, той се поръсва с настърган кашкавал. Запича се за кратко и следва рецептата. 600 грама свинско месо, 4 глави кромит лук, 2 моркова, 3-4 сварени картофа, 8-10 пресни печурки, 2 тиквички, 3-4 кисели краставички, 2 червени печени чушки, 1-2 стръка пресен лук, 50 грама кашкавал, чайна лъжичка чубрица, 3-4 чайни лъжички зеленчукова подправка тип вегета, чайна лъжичка черен пипер, 4-5 супени лъжици соев сос, 50 грама масло. А за картофите трябва 1 чайна лъжичка чубрица, чайна лъжичка вегета и чайна лъжичка чесън на прах. Нарязва се на ивици свинското месо, поръсва се с чубрица, сол и черен пипер на вкус. Поставя се в тиган, където предварително се загрява олио и бучка масло. Запържва се много добре.
Лука се реже на едро и слага при месото. В отделен тиган се слага още една бучка масло и малко олио. Слага се морков нарязан на колелца и полива с 1-2 лъжици соев сос. Добавят се нарязаните на ивици тиквички и гъбите, нарязани на филийки. Нарязва се 1-2 стръка пресен лук, слага се заедно с киселите краставички. Налива се малко соев сос и се слага цели печени чушки. Подправя се с чубрица, 1 чайна лъжичка вегета, 1-2 щипки черен пипер. Зеленчуците се задушават под капак за 10 минути. А върху месото се поръсва 1-2 лъжички от вегетата и малко пипер. Сача трябва добре да се загрее. И тогава върху него се сипва месото с лука. Отгоре се слагат зеленчуците. В същия тиган се слага малко олио и масло. Слагат се нарязани сварени картофи и се поръсват с посочените подправки. Сотират се докато се зачервят и се слагат върху останалите продукти в сача. Най-отгоре се настъргва кашкавал и се слага в предварително загрята фурна. Така той се запича на 180 градуса за 10 минути или докато кашкавала се запече до златисто. Ето това бе рецептата за сач със свинско от Елхово. Приятен апетит и до нови срещи!